Пречистваща медитация. Запис 3. Пречистване на тялото. Моля, започнете да дишате с темпо, което на вас ви е угодно. Темпо, което ви устройва, и се опитайте да се отпуснете. Вдишайте и издишайте. И когато сте готови, си представете една орхидея. Моля, представете си как тази орхидея расте във вас, започвайки от вашата първа чакра, или както още я наричат коренната чакра. Някои могат да си я представят също като чакрата с червен цвят. Представете си как цветето преминава през корема ви, как то преминава през слънчевия ви сплит, разгръща своите листа, а с тях магически прашец, който пречиства тялото ви и премахва всякакви блокажи. Моля ви сега да почувствате как вашето тяло се изчиства и където усещате напрежение или нещо, което ви притиска, си представете как прашеца заобикаля мястото и го облива с лечебна светлина. Можете да задържите светлината там, колкото поискате, а когато сте готови, я освободете. Моля, благодарете и я пратете, ако поискате, някъде на друго място във вашето тяло, за да го излекува. Когато сте готови, може да отворите очи и да се огледате наоколо, да раздвижите своите пръсти или нещо друго, от което имате нужда. Аз ще чакам тук, докато вие изчистите тялото си.